Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега се спирам на една тема, за която има няколко въпроса, но може би най-изчерпателен този на Георги Райков. Направи ли грешка Макларен с преминаването към задвижващи системи на Рено на фона на представянето на Торо Росо с двигателите Honda в предсезонните тестове? Значи, този въпрос мисля, че ще бъде обсъждан доста дълго от изключително много експерти, от много различни гледни точки в хода на самия шампионат. По време на автомобилния салон в Женева аз имах възможност да говоря, да направя интервю с Жером Стол, с големия бос, с президента на Рено Спорт. И той каза, че за тях изключително възможност и чест да работят с екип като този на Макларен. Но все още в тяхната комуникация дори има доста елементи, които трябва да бъдат подобрени. И по време на предсезонните тестове мисля, че видяхме нагледно как в една най-малка степен започнаха да се проявяват някои проблеми именно във връзката между задвижващата система на Рено и автомобила на Макларен. Значи, на първо място те направиха доста по-малки кутии за радиаторите, тъй като работните температури са с около 10 градуса по-високи в задвижващите системи на Рено спрямо тези, които имаше в Honda миналата година. Това подобрява аеродинамиката на автомобила от една страна, но от друга страна създаде и серия проблеми. Ако внимателно се гледам, така гледаме причините, по поради които Макларен загубиха ценно време в предсезонните тестове, част от тях бяха свързани с връзки, с изтичане на флуиди в автомобила и част от тях бяха свързани с именно прегряване, с по-високи температурни стойности. Дори на част от снимките, може би и на тази, но не съм съвсем сигурен, се виждаше как има потъмняване върху корпуса на колата. Неща, които действително говорят за това, че от една страна автомобила на Макларен трябваше да интегрира тази напълно нова, различна задвижваща система в своята конструкция и от друга страна трябваше да я накара да работи оптимално и да постига резултати, каквито примерно наблюдавахме при Red Bull. Нещо, което няма как да се случи по един и същи начин при двата отбора, защото Red Bull работи доста отдавна с задвижващата система на Renault и в крайна сметка техните резултати са далеч по-обнадеждаващи от една страна. От друга страна, поглеждайки към представянето на Торо Росо, това, което успях да науча е, че в крайна сметка голяма част от тези предсезонни дни автомобилите им са работили с доста занижени режими, някъде от порядъка на 10 000-10 500 оборота в минута, приблизително тази база, от която започва да работи по възможно най-добрия начин за движещата система. Имало е доста смени на агрегатите, но в нощите буквално, които разделяха отделните дни, докато Макларен се опитваха да изпълняват една програма за около 500 км на ден, в крайна сметка не успяха да достигнат до тези стойности. Дълго време работиха с много меки гуми, тъй като беше много студено в Барселона, спомняте си първата седмица на тестовете. За тях всъщност нямаше особено голямо значение кой точно тип гуми използват, защото, както обясняваха част от пилотите, още с излизането от пита, буквално гумите губят температура и просто там насетне всичко се променя на нови асфалт на Барселона с вятъра. Резултатите съвсем не могат да бъдат 100% така убедителна гаранция за това, което предстои. Макларен направиха много изследвания и за тях, според мен, най-големия проблем, поне до момента, беше да интегрират една напълно различна като конструкция за движеща система, знаете, с турбо и компресор, които са зад блока на двигателя, в една концепция, която искаха да запазят. Защото, примерно, предната част на автомобила на Макларен е доста близка до онази, която имаше през миналата година. А това предно крило, което използваха с допълнителни отвори дори в основния елемент, бе копирано дори от Ферари, защото дава една много интересна посока на движение на пода с тези допълнителни отвори в предната част на носа. Така се оформя въздуха в техния автомобил, че това е единствения болид, който няма ездък тази година, поне до момента в това, което видяхме в предсезонната подготовка.
Подробно описваме част от тези елементи в мартенски брой на списанието, запазвайки обаче тази конфигурация и до някъде и задната част на колата, беше за тях, може би, голям проблем да интегрират за движещата система на Renault. Но това е един дългосрочен проект. Аз не съм сигурен, че трябва да съдим веднага за това дали са направили грешка или не с смяната на своя доставчик на задвижващи системи още сега. Трябва да се отбележи и това, че вероятно ще има някакви бизнес контакти в бъдеще между Renault и между McLaren на някакви по-различни нива, нещо, което също е важно. Но действително пък и видяното от Honda и от Toro Rosso, така трябва да бъде следено особено внимателно, защото резултатите на Toro Rosso са добри и сравнително добри като максимална скорост, примерно са в средата на класирането в част от дните, и там също има напредък. И това според мен също не е неочаквано, защото ако човек внимателно погледне и проследи всичко това, което се случи с задвижващите системи на Honda, мисля, че направихме един доста добър материал наскоро по този въпрос с проследяване на трите различни агрегата, които имаха в трите последни години, ще види, че те доста бързо намираха решения за проблемите, които възникваха в първия, във втория, в третия. Така че това също не е учудващо. Въпросът е, в крайна сметка, в по-близка или по-далечна перспектива, коя е по-добрата програма за развитие? Кой ще успее и по-бързо да се адаптира към задвижването? Защото аз си мисля, че ще бъде особено интересно и едно евентуално нещо, което почти съм сигурен, впрочем, че ще стане, ако задвижващата система на Honda наистина има добри качества, едно допълнително следващо сливане на работата на автомобилите на Red Bull с Honda. Иначе само като още една последна допълнителна информация мога да споделя това, че така според данните, които има, приблизително вече достигат мощност около 950 конски сили за движещите системи на Renault. Ако приемем, че при Mercedes говоря за по-скоро състезателни режими, не за квалификационни, те са около 1000, вече дистанция между Renault и Mercedes от 50 конски сили при тези тегла на автомобилите, при тези сложни аеродинамични компоненти, си мисля, че действително можем да станем свидетели на един по-интересен шампионат в сравнение с последните три. Защото видяхме и миналата година при малко по-голяма разлика, приблизително от около 60 конски сили, при малко по-ниски нива на максималните мощности, как Red Bull имаха състезания, в които буквално в пряка битка Макс Верстапен успя да изпревари Луис Хамилтън в Малайзия. Да, гумите играят роля, има още други компоненти, но мисля си, че ако в крайна сметка и McLaren успеят да използват по най-добрия начин това задвижване, ще бъде много по-интересно за целия спорт. Така че, мисля, че тепърва ни предстои да следим и развитието и представянето и на McLaren, и на Red Bull, и на Mercedes, и останалите в хода на шампионата. Благодаря на господин Райков. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.